Здравейте отново в Пряка демокрация с Надежда Нейски. Добре дошли. Благодаря. Добре завели. Опитваме се тези дни да нарисуваме общата картина на това, което се случи през годината в страната. Ако използвам поетиката на Калин, коя краска бихте хванали? Към коя краска бихте посегнали с четката си? Може би сиво. Сиво. Казват, че сивото е богат свят. Всъщност събира, аз без да съм художник, но казват, че в него събират много цветове и могат да се видят най-различни нюанси. Истината е, че картината е изключително пъстра. Като казвам сиво, не влагам обязателно негативизъм. Просто ви казвам, че наистина много трудно може нещо да се предскаже в България в момента. И от тази гледна точка това създава силно чувство за несигурност на хората. Не само на хората, разбира се, най-малко на хората в политиката. Имам предвид на хората, които очакват от политиката все пак някаква положителна промяна. Въпреки, че това не е много добро послание преди Коледа, но така е, това е ситуацията, която аз специално виждам. Ние може би се възпитахме на това да изстрелваме в пространство фалшиви послания, да им се радваме известно време и след това горко да съжаляваме за тях. Затова... Не знам, аз смятам, че ние се оказахме народ, който много трудно му се струва да погледне истината в очите. Ние или се надценяваме, или се подценяваме, но като че ли нямаме реална представа за ситуацията. И когато не можеш, ако влеземе в стилистиката на диагнозите, да поставиш точна диагноза, не можеш да намериш и съответното лечение. Нещо повече, оказахме се хора, които правим една и съща грешка по няколко пъти, очаквайки да получим различни резултати, което няма как да се случи. Тук, разбира се, се добави едно чувство на пасивност, някой би го нарекал на безнадежност. Много от, включително и мои приятели и близки интелигентни хора, които казват, примерно, ние няма да участваме повече в политиката, не желаем да бъдат имената ни ангажирани по какъвто и да било повод, защото в момента в политиката всичко може да ти се случи и всичко се случва. И както така доста по... Кажете го направо. Са казали, когато отвратените си отидат, остават отвратителните. Така че политиката в крайна сметка трябва да се прави със сърце и да се виждат някакви резултати. Ако тези резултати не се виждат, голяма част от хората се дръпват. Бих искал да използвам вашата експертиза на министър на външните работи на страната ни и ребром да ви попитам за това как намирате днес, в наши дни, България в тази изключително сложна геополитическа обстановка? Когато не знаеш какво искаш, обикновено получаваш това, което най-малко очакваш. България в последните години не може да си постави ясни цели във външната политика, в резултат на което нейната политика е по-скоро реактивна. И в този смисъл ние чакаме какво ще се получи от великите сили. Разбира се, слава Богу, поне очакваме. Добре, че направихте това уточнение. Не, говоря по отношение точно на решения, които се взимат и много трудно може да се идентифицира ярка българска външнополитическа позиция, която наистина да бъде сложена на масата и България да бъде коментирана като реален, сериозен партньор в международните отношения. Като тук, разбира се, има добри решения и слава Богу това, което се случи в последните месеци по отношение на така заявка за независимост и желание за устояване на европейска политика. Но пак казвам, това е лъкатушещо движение, което в никакъв случай не може да се направи една дългосрочна външнополитическа прогноза. На практика нашето отношение към проекта, примерно Южен поток или темата с енергийната независимост на България, което проследите през годините, ще видите, че дори в едни и същи политици през различните периоди имат различни позиции. А вие с какво се обяснявате това? С конюнктурност. Единствено? Разбира се, няма с какво да си го обясня. Когато не можеш да идентифицираш ясно къде е българския национален интерес, ти се съобразяваш в зависимост от това, кои са силните на деня. Най-нормалното нещо е България е член на Европейския съюз и то доброволен член. Правя тази
това уточнение, защото аз си спомням, когато аз бях външен министър, имаше студенти на времето във Велико Търново, които казаха, ми ето, преди бяхме членове на един икономически съюз, сега на друг. Да, разбира се, но тогава бяхме по принуда, а нашето членство в Европейския съюз беше част от осъзнатата ни необходимост да бъдем част от една демократична общност, не само политическа, но и икономическа общност, в която България намираше интересите си в много по-голяма степен защитени. И това аз продължавам да смятам, че беше най-добрият път за България. Така че, бидейки част от тази общност, е нормално да съгласуваш и да търсиш начин да впишеш български интерес и да го защитиш по адекватен начин като част от тази общност. Добре е Борисов редовно да се вижда с Меркел, добре е Борисов редовно да общува с шефа на Европейската комисия. Или? Вижте, Борисов не е самодържец. Значи, добре е българските политици, българските бизнесмени, българския научен елит. Това става въпрос на Европейския съюз, не е някаква секта, в която отива само първия, удря глава в, както се казва, в прага или в килимчето и получава съответните благини. Реално европейската идея, европейския модел е една цялостна трансформация на обществото. И според мен това е едно от нещата, които ние през тези години не можахме да го научим. И понеже идва Дядо Коледа, за нас Европа е нещо като Дядо Коледа. Но сега ще има нов инвестиционен план, дай Боже да потекат някакви нови така пари към България. В крайна сметка Европа е преди всичко начин на мислене, начин на поведение, ход на поведение. На отстояване на позиции. И разбира се, и на отстояване на позиции. Защото използвам това, че сте много добра вербална каратистка, за да ви притисна и да разбера как критиците хранят своите статии, как критиците на Европа хранят своето говорене и как то се чува по-добре от проевропейското, например, тук, на нашите географски ширини, в България. Ами ще ви кажа, може би в човешката природа е да търси лесни решения. А българите през последните години, след като дълго време всъщност бяхме част от една комунистическа система, в която ни се спускаха решения готови и бяхме, както се казва, се знаеше буквално следващите 20 години какво ще ни се случи, в един момент трябваше да се съобразим с нормалния свободен свят, в който има конкуренция, в който всеки човек първо трябва да си дефинира интерес, след това да го отстоява и този интерес не може на 100% да го защити, но има една възможна, бих казал, едно възможно ниво на защита на интересите и тук вече личните качества и на политиците и на лидерите са изключително големи, защото са изключително важни, защото когато отидеш да преговаряш, ти трябва да знаеш как да преговаряш, трябва да знаеш какви са ти силните страни, какви са слабите ти страни и да се умееш наистина да защитиш интересите. А другият, по-лесният начин, който винаги се възприема, ние отиваме и те ни казват. Едно време ни казваха от изток, сега ни казват от запад. Въвеждането на този модел, един вид сменили сме един модел с другия, кара или по-скоро дава аргументи на евроскептиците и казват, ето, преди ходеха в Москва, сега ходят в Брюксел или ходят в Вашингтон. Но те влизат в Народното събрание, особено в 43-тото, например. Да, те влизат в Народното събрание, но това е пак част от това, което преди малко казах. Но политическа сила като вашата, например, отсъства. А вие, защо, да речем, и използвам една малко неделикатна област на журналистиката, но вие, например, бихте могли от опита, който сте натрупали, да кажете повече, като че ли? Значи, един човек дали може или не може да каже повече, въпрос е колко купувачи има за това, което той може или не може. Ако примерно, не разбрахте. Ако примерно хората преценяват, че на този етап такъв човек или подобен на мен човек не е подходящ да управлява или да използвам бъде. Използвам вас като образ. Нямах преди това и вие ме разбрахте отлично. Не, напротив, аз отлично ви разбрах и нямам никакво неудобство с това, което говорите. Аз дори приемам със себе си да дам пример, защото ми е по-лесно да коментирам себе си, отколкото когото и да било друг. В крайна сметка ситуацията и очакванията в обществото са такива, в които то предпоставя определени образи да бъдат на власт. Така да го наречем. Тоест, ако усещането, че вече ни се изчерпало търпението, е обладало, обзело по-голямата част от населението, ако се смята, че в крайна сметка дълго време се старахме, няма нужда повече да се стараем, че всичко вече е позволено, което включително през медиите минава като тенденция, ако щете дори през тези реалити формати, се вижда, че
телевизията се е превърнала в зрелище, както един ваш колега журналист го каза в една статия. Ние се опитваме да сме аналитични, но май грешим. В този момент хората си казват, какво пък нека пробваме и по този начин. Нека да видим какво ще стане, като практически всеки вече си прави каквото иска. И вече няма никакви задръжки, и няма никакви бариери, и няма никакви правила. Защото ние постоянно говорим за правила. Кое се разруши? Подскажете ни. За мен най-вече се... Ако изобщо е имало така правова система, дори не толкова от гледна точка на закони, защото темата с законността и нарушението на закона и равенството през закона, тя за България е вечната тема, бих я нарекла. Говоря включително и за човешки взаимоотношения. Говоря включително за обществени взаимоотношения. Защото хора, които най-много говореха за това, че не трябва да се правят компромиси, се оказа, че са склонни да правят компромиси, в зависимост от обстоятелствата. Няма да забравя как шеговито един човек на улицата каза, всеки е против корупцията, в която не участва. Но не би имал нищо против, ако му се предложи. Или еди кой си до еди колко си бил неподкупен, но оттам нататък не знаел, защото никой не му е предлагал повече. Тоест, един човек можеш да го прецениш не когато не е бил пред изкушение, а когато е поставен в изкушение. Ако той устои на изкушението и тогава продължи да бъде принципен, тогава наистина този човек е стойностен. А хора, които примерно не са били изправени в ситуации, не са били в изкушение, могат да говорят всякакви лабализми. Казахте нещо, което е аксиома за много общества и като че ли толкова добро пожелание за нашето, че не виждам някога да бъде осъществено. Но в това изкушение, в което са поставени всички днес и този кръстопът, на който стоим, каква мислите, че ще е посоката ни? Аз мятам, че няма как България да се затрие. Хората, нещата ще върват напред. Да не, определено. Сега критиките и така съображенията, които ние имаме като хора или като политици, са едно на ръка. Истината е, че аз твърдо вярвам в това, че прогресът не може да бъде възприян. Той може да бъде забавен. Проблема с България е, че много пъти вече се случва това нещо. Се препъваме в един и същ камък по няколко пъти. Но истината е, че това, което преди малко каза един от вашите събеседници, че доста млади хора вече избират да останат в България, за мен е голямата надежда. Маша Илиева го каза. Точно за Маша Илиева говоря. Защото тя има наблюдение и смятам, че един такъв извод дошъл от устата на такъв човек, трябва наистина да кара много хора да се замислят. Тоест, младото поколение, хората, които са се образовали, които са минали през редица трудности, защото не всички деца, които учат в чужбина, имат богати родители. Има много деца, безпорно, които с труда си, с лишения, с допълнителна работа, за да могат да се издържат в обучението, успяват да получат добро образование. Това е всъщност надеждата на бъдеща България. Но вие хванахте сивата боя в началото на разговора ни. Да, аз хванах сивата боя, защото тези чисти умове и сърца, тези непорочни души, в крайна сметка ще бъдат поставени в една среда на изпитания, в която ние, ако не можем да я променим, то поне трябва да не им попречим да се реализират, за да може да дойде наистина жива кръв. Хора, които мислят по различен начин, които отдавна са в Европа с душите си, не в икономически смисъл, колкото като това, което казах в началото, като начин на мислене, като код на поведение, те са демократи в душите си, те са свободни в мислите си, те не са ксенофоби, те не са националисти. За тях патриотизма и българщината не се изразява в това да погледнат, да превземат съседната страна или да прекрачат границата. Те са жалостиви към по-слабите и към различните. И в крайна сметка за мен това е надеждата за нова България. Защото каквото и да си говорим, нашето поколение или поколението на родителите мина през чистилищата на промяната. И колкото и да сме се стремили да се опазим, тежестта на всички предразсъдъци, на всичко, което се случи в България, ще бъде бремето, с което ние ще си отидем. Но излюпването на новото в България е онова, което най-малкото ние трябва да бъдем акушерите и да се опитаме да му помогнем. В
този смисъл аз смятам, че решението на България да стане член на Европейския съюз беше историческо решение и тепърва следващите поколения ще разберат смисъла. Нашето поколение е между старото и новото, разкъсано между двете, но тези, които ще дойдат, във всички случаи ще видят... Три пъти ми казват да ви спра, аз не смея, защото това, което казвате, има силата на магичност. Особено за младите хора. Въпреки това си позволявам да ви прекъсна и си запазвам правото да ви поканя и в следващата година. Сърдечно ви благодаря за участието. Аз също.